Всяка година хотелиерският и гастрономическият бранш посрещат много сезонни работници. Мнозина, особено от Азия, пристигат само дни преди да започнат, без познание за RCCP. Но какво е RCCP? Това означава анализ на опасностите и критични контролни точки. Това е решаваща система, която гарантира, че храната, която обработвате, е безопасна за всеки гост. Нашето онлайн обучение е умно решение в дигитална форма. Служителите гледат ангажиращи демонстрационни видеа, показващи правилните процедури. Служителите ви правят интерактивни тестове, за да тестват разбирането си в реално време. Запознават се с реални случаи на прилагане, като избягване на кръстосано замърсяване върху дъски за рязане до правилно отстраняване на бактерии. Готвачи и мениджъри ни се доверяват за нашето обучение, за да подготвят екипите си бързо и ефикасно. Това е ефективният начин да се гарантира безопасност и качество. Готови ли сте да обучите вашия персонал на безопасност на храните? Нашите видеа спестяват време, предотвратяват множество проблеми и предоставят подробна информация за ХАСИП. Обучението е налично на български, английски и руски език.